Аз съм като суха паста. Може да почваш. Може ли малко само на там? Здравейте, днес е 7 януари. Прочита. Пробвай, не снимам, просто говори. Здравейте, днес е 5 януари. Намаление на всички. От тези марки... Нищо. Не, ще ги държа. Къде ги държа? Така. Аз усещам, че ме жега като... Дайте вентилатор да Ела духаме. духа. Къде си държа ръце? Така си супер. Днес е 13 януари. Това. Дай малко по-надолу, защото така ще гледам денят с намаление. Дай пак, начало. Искам пак. Добре, аз добре съм тук. Да сега почне някаква песен. 30% на едни от на... Раницата ще ми хвърляте ли? Само днес очакваме ви. Направо цялото наведнъж. Последно го прави. Началото ли да го почвам? Възползвай се. Това е тази сложна дума. Ще кажа. Честита нова година. Добре. Не им се карай. Ръцете виждат ли ме? Да. Изводи ги. Бъдете здрави, Бъдете здрави, Бе! Това е тази сложна дума. Аз нямам текст. Нека планира на марките започва. Да, ще го забравя след малко. Нищо. Аз ще ги светя. Аз ще да слезе с манджата. Честита нова година! Бъдете здрави, вдъхновени и много успешни. Спортувайте, живейте здравословно и се наслаждавайте на всички хубави моменти, които ви предстоят.